Във военния клуб ученици от приятели на българската армия от различни краища на страната имаха възможност да обсъдят значението на младите офицери в историческите битки по време на сръбско-българската война, техния принос за победата и наследството, което оставят за бъдещите поколения. Не случайно вие сте тук, фокусът е младостта. Някога по времето на сръбско-българската война виждаме кой изнася тежестта на войната. Но имайте предвид, че тогава цялата ни нация е била млада българска държава. Млади пълководци, младостта на държавата, ентусиазма прави така, че да се случват чудеса и цяла Европа, дори и целият цивилизован свят започва да говори за българското чудо. От тогава тръгват много от легендите за подвизите на българските войници, които се пренасят през времето и до ден днешен. Но всеки ден нашите младежи, вие специално и вашите съвипускници, трябва да си мислят за героизма и трябва за тях това да бъде нещо като идеен път, нещо като пример за подражание. В рамките на събитието бе представен и документалния филм «Лица от камък и желязо». Лентата е дело на студентския военно-исторически клуб и е посветена на паметниците в региона на Сливница и Видин, съхраняващи паметта за епопеята от 1885 година. Въпросите, които ние трябва да си задаваме, гледайки тези паметници, са свързани с това дали ние сме достойни като българи да седиме на тази земя, върху която са газили онези мъже, които оставиха тогава и сега, оставиха техните сестри, техните майки, за да имаме възможност днес ние тук да сме в тази зала обединени в България. Това е може би най-важното нещо, което паметника трябва да задава. Защото едно общество, което не си задава въпроси, което не обръща внимание на тази трудна истина, няма бъдеще. Срещата завърши с дискусия и призив към младите да пазят живо историческото ни наследство и да продължават да търсят уроците на миналото.